Продължава инициативата на читалище Светлина в село Буново за летни занимания на децата. В заниманията вече се включват и възрастни. Това съобщиха от читалището. Милка Попова проведе арт занимания с деца и възрастни, рисуване върху стъклени предмети с витражни бои, оцветяване и рисуване на порцеланови фигури. Баби и майки с внуците и децата си взеха участие в поредното арт ателие. Възрастните показаха завидни умения с четката и провокираха младите таланти да вложат старание и творчество в своята работа. Децата подариха своите творби на родителите си и благодариха на Попова за новите преживявания в света на изкуството. Танцовият клуб за български народни хора с ръководител Даниела Савова също отвори врати, а Татяна Гинколова, ръководител на детска вокална група Буновско Славейче, провежда занимания по пеене и модерни танци.